хора интересни. Запознах се с толкова еднакви, че чак безинтересни. Отвратих се от помярите и от путките лесни. Започнах всичко в училище, още 12-ти клас. Първата песен, първо видео, текста написах в час. Намирах време за музика между бачи тренировките. Отгледам в градинки, в които бодяха с принцовките. Радвам се, че далеч останах, бате, от заготовките, които нашите градяха за живота листовките. Няма как да вземеш изпит на улицата с четене от малък, знам, няма как да върнеш бой ебна. Напредвах стъпка по стъпка и стотинка по стотинка. Помня всеки моя вер, пазя всяка наша снимка. Помня кучките в живота, които ме заебаха. Помня как ги изслушвах, те така и не ме разбраха. Имах нужда от някоя, коя да е до мене. Вечер, когато не заспивам, да ме прегърне, да ме вземе. Аз да бъда пък до нея и така за вечно време. Като Бони и Клайд, света да превземем. Но на улицата разбрах, че любовта бавно убива, което бързо е дошло, а верче бързо си отива. Помня, ходих в джоба с 30 стинки и слънчоглед. След седмица по нощите търчах в гащите с пакет. Обърнах лев и познай веднага в мола, в магазина. Взех си джогери и якето директно от витрината. Останалото скатах да имам за тренировки. Бях научен, че залата дава топ подготовки. Много хора ме мразиха в началото на пътя. Гледах как се променяха, като почнах цени да къртя. Видях добро от хора по-нагоре и не го забравих. Видях зло, което разклати ме, но баланса запазих. Почнах бачкане в началото, само за да платя първото EP роден, да създава реалността. Бях още малко пишлеме, което дръзко мечтаеше. Кво му готви живота напреден, не предполагаше. Бачках здраво, легални кинти от 10 до 8. Тренировки, храна и сън, и тук там е песен. Не забравях аз целта си в живота, уви. Майка ми болна беше и болестта рязко се влоши. Дойде декември, януари, брат, големия студ. В 4 сутринта ставам към болницата на път. Колата не ще да запали и с мама се смеем. Слушаме Дрейк, Hotline, Blink, с едно нищо и си пеем. Стоя с учебник, уча право в чакалнята там. Чета през редовете, нищо не запомням, а грам. Единственото, което мисля е мама да се оправи. Сълзи в очите, лекар вика някакво се направи. Молих се единствено на Бог времето да забави. На тоя свят единствен не искам да ме остави. Нямах никой освен мама, кой да вярва в мен. Тя слушаше ми песните и критикуваше ме. Вика ми тука не така, си не можеш по-добре. Исках бързо да успея и да й дам парите. Видя в очите тя страстта ми и почувства болката, която можеше да утешава само музика. Минаха месеци, на портата чукаше пролета. Мама погледна през прозореца и слънцето видя. Каза ми, сине, скоро няма да ме има, сам се пази. Майка ти винаги на тебе като ангел шепди. Помня как се молех това да е сън и да са лъжи. Но смъртта дойде отново, сложи ми белези. Едно махленско сираче само в живота на 20. Стисна юмруци и си каза, аре бате, безтяй се. Нима ще цивриш и ще мислиш за това, което нямаш. Вместо да работиш, давай бе, почваш да изоставаш. Знай, че Бог тества само любимите си войници. Животът те първа започва, зареди амуниции. Мина много време, откакто всичко почна, а сякаш беше вчера. Минахме през толкова неща. Мина много време, откакто всичко почна, а сякаш беше вчера. Минахме през толкова неща. %100% истински и 100% откровен. 100% съм ударен да надграждам всеки ден. 100% същински изрод неопитомен. Няма как докато дишам аз да бъда победен.
да възмъжах, живота резко ме блъсна. От тегави кошмари сънища успях да се отръсна. Не пипнах дрога, нито алкохол и други бокуци. Отидох в залата и почнах да раздавам юмруци. Двойно посилен, по-надъхан, сякаш нещо след мене ме буташе напред и даваше ми сила, а не ме. Преди не вярвах толкова, но знаех Бог, че е с мене. Майка ми крила ми дава, за да почне летене. Втори албум, моята година, моята си беше и се заклех, че сякаше е моя, време летеше. Първите хитове записани в спалня до бюрото. Първите 100 гледания за лютемен кей брато. Първите лайфове в тайм-аут на сцена с МБТ. Мърда бойси, още много шатауните мега бе. Не съм забрал, ботката ръка ми подаде. Дръпна ме с него на сцени, с много народ запознаме. Дори сега да не си лафим и да не се виждаме. Радвам се за те, брато, че сте на топа движите. Но писано така било е, знам и вярвам в това. И хванахме се с Витес, още училищна братва. Решихме заедно в играта да сме ние до край. Ако на него нещо кажеш го на мене, знай. Оги и Сашо, две софийски хлапета, намирахме време за запис между университета. Между бачкане и тренки и всякакви други филми. Нямаше как да оставя истинското Риоми. Редица лайфове, сцени и градове, пожеги с коли без климатиците. Пътувахме, познавахме наши авери в различни махали. Отворих си очите по-широко, а за истини развивахме марката, която още преди започнах. Клехме се 02 да е навсякъде поточно. Клехме се като се кая някъде 02. Хората да полудяват, защото здраво бачкаме. Все по-самостоятелни, по-сами в играта. Изчистихме си рязко визията за нещата. И мога моя вер само едно да обещая. Това, което слушаш е само началото на края. Края на всички смешици и на техния цирк. Края на всички критици и за техния мир. Не очаквай е така, как си ме хранил в нета. Като се видим пуси да не ти налетат крушета. Аз съм си изрод истински савич и с това се гордея. Треньора ми възпитаме да бия и да не се смея. И всички, които се още мразят ме и молят се да падна, могат само да се молят, като се вим да не припада до си много. Те ме описат, това го знаеш. Злато сложих успеха си, бате, трябва да го покажеш. Дойде и времето, работата си аз да напусна. И в дълбоките води на играта аз да се впусна. Няма стена по пътя ми, в която да се блъсна. Като танк, всяка пречка по пътя си аз ще пръсна. Идва много, ще бъде страшно, от мен помни го. Име Fire 02 града, помни го. Никой нищо не съм забрал и това помни го. Това не е нова вълна, това ще е цунами, амиго. 100% истински, 100% откровен, 100% съм ударен да надграждам всеки ден. 100% същински, изрод неопитомен. Няма как докато дишам аз да бъда победен. 100% истински, 100% откровен, 100% съм ударен да надграждам всеки ден. 100% същински, изрод неопитомен. Няма как докато дишам аз да бъда победен. Съжалявам, ако към някой съм бил студен. Последните години не бяха леки за мен. Събуждам се без желание, чувствам се изморен. Нямам време за нищо, нищо няма време за мен. Кретен, такъв съм за може би много хора, но не и за моите хора, които са вътре в затвора. Един ден се смеем и заедно снимаме клип. На следващия съм на свиждане, нося с храна плик. Улицата е двулична, улицата е курва, улицата е цинична, разбирам това те първа. Днеска ти дава кинти и брабус и даже статус, а утре загубил си години от твоята младост. Това е гадост, разбирам, че нямам аз място там, но трябва да измисля как да помогна да съм голям. Стария квартал смених с нова своето търсене, но в новия апартамент изпитвам само търсене. И самотата и сивотата тук ме убива. Търся на тая депресия какъв и е мотива. Тогава удари короната и всичко затвори. И дупката в душата ми по-широко отвори. Загубих своя приятел, бащина фигура, брат. Загубих човека, дал ми дори в ръцете хляб. Най-студения март, осъзнавам вече, че живота ни е хазарт. Ние сме на масата с числата и с азаровете, картите, а нашите съдби решават тлъстите и алчните.
ялчните. Завинаги те носа в сърцето си, Саша. Ако се чудиш какво ми даде, най-вече е ми кураше. Продължавам да мачкам и да натискам напред и да разчитам на себе си, не разчитам на късмета. После Войчо се разболя, не можех да го позная, изгубихме връзката. 2 години на семейни страдания, болници, 2 години в които живота изцяло се промени. Албума всеки му своето, дали да замина, тук не усещах да е моето. Лято на протести, вълнения и арести, нови песни, осъзнах, че не ме е бе, дали сме известни. Усетих мисията си тук, Бог това ми показа. Получих дори любов в град обречена омраза. Намерих своя другар, по-скоро той ме намери. Усещам в ръцете ми сърцето му топти трепери. Рагнар, на човека най-добър приятел. Той донесе светлина в сивотата в овча купел. С него обикаляхме двама между стари панели, квартали, които душите хорски сякаш са отнели. Тогава разбрах, че братята излизат пак на свобода и време е за нови истории и начинания. Не спирах да натискам, да искам да се развивам. Лято на участия и на всякакви алтернативи. Тогава дойде Темакса, дойде и албума Цезар. Душата давах си, с това дойде и успеха, но не намирах утеха. Чувствах се студен, сякаш сърцето е орган постоянно вледенен. Усетих какво е от това, в което гориш, да прегориш и вечер да не спиш, за да твориш докато се разглобиш. Усетих какво е да няма желание за живот, роб на материалния свят, живота автопилот. Десетки книги, подкасти, прочетени и слушани, самота и търсене, уроци научени. Вижда, споделя, това е трудно да го изговоря. Дори аз чувствам се някак гузно, но минах депресия и то не беше от слабост, а от това, че дълго време отказах да видя цялата гадост. Всеки очаква да си силен, дори очакваш го ти, но дори и великаните били са в сълзи. Теглих чертата, направих себе си по-силен, физически и психически прероден и по-стабилен. Тогава дойде и в живота моето щастие, моята утеха, това за което молих се. Любовта, която чаках от години, самотата прекрати и сърцето разледени ми. Омут, паднах на коляно, взех сърцето ти, ти взе моето и нека остане така вовеки. И когато точно зарадвах се на нещата, Войчо ми влезе в болница, паднах долу на земята. 3 месеца по-късно отиде си на небето. Сърцето на страдание обречено е проклето, но това е живота и трябва да продължим. На тези, които изгубихме, чувствам, че го дължим. И сякаш цялата дупка и всичката тежка загуба отключиха ново желание за здрава работа. Това до тука беше демо версия на хъсъла. Не можеш да ме бутеш, преодолял съм и пъкала. И като вярвам, искам да виждам да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. И като вярвам, искам да виждам да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. И като вярвам, искам да виждам да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. Роден във време, не на смартфония, на купоните. За да говоря с мама в даскало, пусках жетоните. Малък бях, чужди ми бяха още жаргоните. Чужди бяха и на краката ми панталоните. Момче игриво, в главата пълен мечтател. Мечтаих някой ден да стана аз откривател. Пораснах, за да открия само мизерия. Вкъщи всеки ден намира скандали, тежка истерия. Намерих книги, препоръча ми ги приятел. Каза, тука е ключа към това да не си само мечтател. Трябва и ако хъс, труд и лишения, инвестиция. Тогава още мислихме в грамове и полиция. Оставих детски баси, мечтите си отпреди. Изтрих програмата на Бога, почнах моята си. И това да гоня лев и слава докара още мизерия. Започнах да се губя съвсем в тая материя. Дълбаех и се търсих сред улици и сред хора. Докато дълбаех, минаха братята през затвора. Крайно бях решил, трябва да има друг вариант. Не искам и аз да стана поредия арестант. Нови книги, ново знание, търсих си пак сега. Нови дни на тренировки, заравяне в залата. Това, което не разбрах, че бягам само от себе си. Опитвам да прикривам красивите мои белези. И като вярвам, искам да виждам да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. И като вярвам, искам да виждам да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. Диаманта е красив само в крайния си вариант. Пътя докато го шлейфаше бавен, трябва талант. Осъзнах, че имам дарба от Бога, докосвам хората. Общението с тях вадеше само от мен умората. Бог ме викаше през цялото време, но бях глух. Само лукавия пусках да си играе с моя слух. Той ми шушнеше в ухото, известеше ме направи. Всяка нужда ще снабди, от немотия ще ме избави. За миг бях му повярвал, обърнах гърба на Бог, но Бог беше зад гърба ми. Това е духовен урок. За момче ти си избран и ще вървиш по моя път. Благо си милост ще те следват в долината на врагът.
Бог е мой пастир и няма да изпадна в нужда. Всяка нищета съм дява, всяка болка ми е чужда. Що ми изпадна в ден на трудност и на саморазрушение. Молитва ме връща в релси, пълно поклонение. Истинския мъж е верен, да верен на своя Бог. Има ценност и морал и готов е и за потоп. Няма страх от нищо и никой на този свят и знае, че не е грех, а задължен да е богат, за да помага да съмдява и бедни да защити, да получава малките и амбиции да строи, не комплекси да избива, а дявола да гневи, че дава славата на Бог, а егото си руши. Благодарен съм за винаги верен на моята вяра. Моята вяра е стара, ще пребъде, вечно остава. Моя Бог е Елохим, всемогъщия Исус. На колене падам пред него, имах милостта на плюс. Като вярвам, искам да виждам. И като вярвам, искам да виждам, да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам. И като вярвам, искам да виждам, да няма нещо, което ненавиждам. Когато съм гладен, с теб да се насищам, от миналото си да не се обиждам.